космопът е много скучна и права линия. Хей! Само му трябва малко въображение. Аха! Дуди-дуди-дуди-дуди-дуди-дуди-дуди-дуди-дуди! Опасност. Начало на симулация. Опасност. Остани в гравитацията ми! О, колко сладко! Да действаме! Бум! Да, взривът на борда е пълна мистерия! Ха-ха! Страшна загадка! Окей, да видим дали Дей ще помогне! 0,0001%. О, хей, мис Фокс. Доктор Фокс! Дейв, а дали има регистри от експлозията, които да ни върнат от дома? О, вече искате да чуете име. Но аз пак ще те спра! Добре, добре. Качете се на спасителната капсула зад онзи астероиден пояс. Но чакай тя. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла! Няма да стигнем без достатъчно тласък. Освен това, нямаме реактивиращ сок. Точно това казах. Ти каза нещо като тласък. Да, реактивиращ сок. Кажи го така, бе! Може би ако взема отломки от кораба и построя примитивен двигател с мощност достатъчна да... Хей, май имам идея! Да използваме кислородните бутилки като газиран сок, който да ни изстреля. Само ще трябва много внимателно да навигираме до там. Майче ще повърна, но е готино! Не, Павикорн! Сега похаби целия кислород! Струваше си! О, така се радвам! Тази тук е още пълна! Имаме само един шанс да минем през черното поле, после през астероидния пояс и да кацнем на онова корабче, което лесно може да подминем! Добре, ще трябва някой умело да ни навигира! Готов за полет? Пилот Холкодайл! Да, аз съм абсолютно завършен космически пилот, така е! Никой не е по-добър от мен! Да, знам, за това ти казах пилот! О, да, исках да го чуя пак! Банда, дръж се здраво! Аз определено знам какво правя! Някой да помогне! Благодаря! О, не! Аз съм си за бой! Окей, всичко е изпълнено! Остава само да открием някой умел пилот, който може да направлява нашата мисия сигурно! Пуза мен! Аз съм пилот! Не знаех, че имаш лиценз за това! Имам много лицензии! Имам лиценз за обич! Така да е лиценз да обичам! Чинчили! Лиценз! Но май си прекалено квалифициран! Нямам пилотски лиценз, но хей, от какво да се боя? Успявам за сега. Опасност! Що за чудо е това? Ще повърна. Не, ще се оправя. Добре, знам, че ще се оправя. Просто действай както си знаеш, Холк. Опасност! Впечатли ме, ти смел, безстрашен летецо. Хей, доктор Фокс, виж този дифлупинг, йо! Какво? Не! Този кораб не е направен за това! Папикорн, дай рязко нагоре! Да!